десния защитник, капитан на Локомотив Горна Оряховица. Вяна сега се преместил на десния фланг, влиза навътре. Влизана е възможност за първо попадение. Разминават се там няколко футболисти в червено. Още веднъж влизането на Давид Шимао. Успореден нови футболисти. Сега влизане на Арсенио Нунеш. Срещу него е било извършено нарушение. Видяхте. Поне до този етап на матча е позицията на Борис Галчев. Но нека проследим това положение. Още една много сериозна ситуация, отново преминала по отляво. Много хубаво включване на Недялков. Макар и леко хаотично играчите на Локомотив. Влизане още едно. Какъв пропуск тук? Размина се Борис Галчев след това. Чудесно влизане на Арсенио Нунеш и центриране отново. Отляво дойде опасността. Страхотна работа на Арсенио. Губи и сега възможност отново за червените. Влизане на Арсенио, това дали няма да бъде дуспа? Не! Точно Арсенио беше човека, който претендираше за нарушение. Сега удар отдалеч, страхотно спасяване на Николай Банков. Ето това е вече нещо различно. Удар към вратата на Локомотив. Страхотен шут от далечно разстояние. Брилянтна намеса на Николай Банков, чудесна. Отново червените с владението на топката. Още една много добра реакция на Николай Банков. Арсенио. Центриране на Арсенио и това е пропуск. Не може да повярва Борис Галчев. Отново страхотна работа на Арсенио отляво. Сложи топката на главата на Галчев, за когото оставаше най-лесното, но и в тази ситуация капитана на червените не показа точен мерник. Арсенио. Шут на Арсенио, страхотно спасяване отново на Николай Банков. Основните опасности, които червените създадоха, минаваха Кулма. Възможност за Кулма, удар на Кулма. Страхотна ситуация, но топката лети в аут. Има много, много рязък удар от към Атанасов. Влиза навътре Атанасов. Страхотна работа на Стойчо Атанасов. Няма засада и това е 1 на 0. Густаво Кулма, буквално секунди преди да бъде заменен, открива резултата. Кулма излиза от терена. Не може изобщо да се говори тук за засада, защото видяхте там Венцислав Керчев покриваше. Колкото да вдига ръце Мартин Кавдански. Сега възможно за червените. Много бързо обаче на тия картон е в ръцете на Никола Попов. Получава го Димо Атанасов. Това е втори картон за него. И Локомотив ще изиграе, ще доиграе срещата с 10 души след втория жълт картон за Димо Атанасов. Карат нещата до наказателното поле. Сега топка в предни позиции за Десподов. Десподов излиза сам срещу вратаря и пропуск на Десподов. Страхотна намеса още веднъж на Николай Банков. Казах ви, че има чудесна бързина. Страхотно овладяване на Десподов и кой знае какви голови опасности пред вратата на червените, но се бори 2 на 0 в финалните акорди на този матч. Божидар Чурбаджийски оформя крайния резултат. Прозвучава и последният съдийски сигнал на тази среща. 2 на 0.